За да отпразнувам месеца на мексиканеца, реших да си изготвя терияки пуешко с къри, както и дифори за гарнитура. Господа, вече знаете, la comida más deliciosa es de que se puede comer fuera de la vagina. Толкова съм лош. Нека го пробваме. Напоследък не си на себе си. Всичко наред ли е? Тормози ме една мисъл. Вече никой не търси въртележки. Всички искат влакче на ужасите. Хората се впускат в бурни отношения, търсейки моментни тръпки, в които често липсва истинско значение или целонасочен растеж. Задоволяваме се с милолетни усещания, вместо да се стремим към значими връзки. Позволяваме на хората до нас да ни нараняват, тъй като се страхуваме от самотата, която ще изпитаме без тях. Вече да изградиш стабилна, смислена връзка, изпълнена с уважение, нежност и общи мечти и цели, звучи оттегчаващо. Но може би всичко това е просто в главата ми. Може би нещата не са толкова зле.